Кажо жив като дoro, добра и търпелива. Всеки ваш урок за мен е стъпка справедлива. С усмивка лека, топла, светла. Правите математиката толкова приветна. Когато трудна е задачата пред мен, вие ми показвате по-плъмвен. Верен ден обяснявате спокойно с грижа и доброта, и всичко придобива яснота. Вдъхвате ми увереност и сила, да вярвам, че успеха е достижим и с усилия покрила. Зато и с обичне си казвам аз, благодаря ви, че давате ми шанс. Оставате в сърцето ми със светлина голяма, учител, който вдъхновява, учи и подкрепя ме изцяло.